И здравейте хора, аз съм Виксата и до мен днеска е Китайца. И днеска малко ще поцъкаме новата арена. Както виждате, аз съм Diamond 2, той е Diamond 1. Ще се опитаме тази игра някак си да стигнем елит. И така, искам да се абонирате, да лайкнете клипа, да го разпространите. И така, нека преминаваме клипа. Защото мене Сега почваме да говорим. Да бе, да почваме да говорим в играта, защото шит, бързо. Да. Дет! На мене. Не чуй се нещо. Да. Бит. Браво, бе. Хора, почваме много ударно, ама много. Както видяхте, се опитаха да ни убият, обаче не стана. Не се получат Не се получават тези работи при нас. Гранейт ланчера. Я вземи гранейт ланчера, нати и патронки. Рифнаха. Идват натам. 26. Остави ги. Гираш ли ме? Имаш и нещо да летиш. Да. Ами, давай. Не е елит агент, Renegade Raider. Да. Не го знах, че е там. Ела тук долу вътре. Ела. Не се слезнеш долу. Елай ме дигни. Леле, босса е при мене, братле. Елай ме дигни. Как? Като те всички са тук. Виж, че чупат. Верно е, Ренегейт. Аз ти казах. ...39 на Ренегейта. Путки.